Welcome to the Bulgarian History Podcast, Episode 39, Kingdom to Empire, Empire to Dust. Now, last time we left off with the ascension of Ivan Ascend II to the throne in what could be called a kind of popular uprising during 1218. I got this interest in Bulgarian history. Интересувам се страшно много от българската история. Когато завърших университета, ужасно много исках да пътувам и да видя света. Начинът за това беше да уча в чужбина. Така попаднах на Американския университет в България. И си казах, перфектно. Беше много добра възможност. Така през 2009 се озовах тук. Първо Гадже беше една американка, който живееха в София за някакви години, защото майка я беше в НАТО. И тя ми дойдеха една книга, една биография на цар Борис III. И това беше толкова много интересно. Тя ли запали искрата, любовта към българската история, тази книга? Да, това е оригиналната неща за моите интересования. Имам тази книга с много и сладко. Имам нещо от моето първо гадже, когато бях с 16 години. Да, странно е сега, след толкова години и така. Аз съм тук и правих много неща на българска история. Роднините ти, приятелите ти знаеха ли нещо за България, когато реши да се преместиш тук? Когато дойдох тук, никой от близките ми не беше чувал за България. Беше непозната държава за тях. В момента, в който казах на родителите си, че заминавам, те реагираха много добре. Винаги са били подкрепещи. Но съм сигурен, че там някъде в главите им е имало леко объркване от моя избор. Вече са били няколко пъти в България и тя им направи много силно впечатление. Можех да го видя по израженията им. Водил съм ги освен София на Рилските езера, Сапарева баня, Рилския манастир, Пирин, Родопите, в Пловдив. Реших да изненадам брат ми, като го заведа на Бузлуджа за рождения му ден. Исках да му покажа нещо, което не е виждал, което ще го разтърси. Когато за пръв път дойдох тук, нямах идея с какво ще се занимавам. Имах планове да стана професор по история, но се отказах. В един момент осъзнах, че пред мен има много възможности. Работил съм най-различни неща. От актьорство през озвучаване, писане, редакторска и консултантска работа. Отдавна имам идеята да направя интернет предаване или подкаст. Аз имам страхотен интерес към този тип информиране още от гимназията. И в момента, в който се отказах от учителската кариера, все още обичах твърде много българската история. Исках да намеря начин, по който да превърна тази страст в работа. Затова си помислих, че подкастът е идеален начин да запознавам хората по света с българската история. Last time we covered the end of the turmoil of the Napoleonic era as the Congress of Vienna created a new, firmly anti-revolutionary Congress of Europe. В началото не се ли притесняваше, че няма да има голям интерес към българската история от хората в чужбина? Никога не съм очаквал да изкарвам пари от този проект. Беше просто страст. Ако в началото бях стартирал с идеята каква публика ще имам, как ще го финансирам, как ще се издържам, сигурно никога нямаше да го направя. Просто се опитвам да създавам нещо, което на мен самия е интересно и с което се опитвам да заинтригувам и други хора. В момента хиляди хора по целия свят слушат моите лекции по българска история всеки месец. Броят на слушателите ми се удвоява всяка година. Всеки момент, в рамките на следващия час, очаквам броя на слушанията да стане 1 милион. Близо 12-13 хиляди хора слушат предаването всеки месец. Невероятно е, не съм го очаквал. 40% от слушателите са в Америка. България е на второ място. В София естествено се слуша най-много, но я следват Берлин и Сан-Франциско, Чикаго. Ако погледнем по-надолу, ще видим слушатели от един френски остров в Индийския океан. Корея, Саудитска Арабия, Хонг-Конг, Северна Македония има толкова слушатели, колкото и Тайланд. Много странно.
Защо искаш хората да знаят повече за българската история? Защо това е важно за теб? Много се дразня, когато гледам документален филм или чета книга за някой период от историята, в който знам, че българската държава играе важна роля и в същото време България почти не се споменава. Имам чувството, че нарочно не го правят, че я подценяват като фактор. Когато бях в Солун през лятото, посетих почти всички музеи и бях шокиран, че във всички тях България почти не се споменава, а първото и второто българско царство особено са имали голямо влияние в този регион. Българската армия обсаждала и завладявала този град. Как може да имаш цял музей за историята на Солун и да не кажеш дума за това? В същото време България е най-старата държава в Европа, запазила името си. Мисля, че подценяват тази страна и това не ми харесва. Аз обичам България, тя е моят дом и смятам, че заслужава уважение. Откакто започнах да правя интернет предаването си, имам обратна връзка от много българи, които живеят в чужбина или от техните деца, които казват, че искат да научат повече за историята на тяхната родина. По този начин аз успявам да им разкажа толкова много неща от вашата история, за които не са учили и не са им говорили. Чувствам се щастлив, че това, което правя, мотивира българите в чужбина да направят тази връзка. Не е ли странно чужденец да прави предаване за българска история? Да, има някаква ирония, но в същото време това за мен е нормално. Понякога е нужен външен и обективен поглед. Ако, например, българин правеше това предаване, хората щяха да си кажат, това е някакъв националист. Той е субективен, защото това е неговата история. Докато аз, като човек отвън, съм възприеман по различен начин. Чувствам се страхотен късметлия да правя това. Всяка седмица ми пишат хора, които ми благодарят, че са научили нещо ново за страната на родителите си. В момента пиша книга за първото българско царство. Истината е, че няма такава книга на английски от 1935 година. И исках да направя издание, което да се продава в книжарниците и туристическите центрове, за да могат чужденците, които идват тук, да се запознаят с по-старата българска история, а не да бъдат поредните туристи на Банско или Слънчев бряг. Чувствам, че не е лошо, че има нужда, че един гост да отиде до София и той може да отиде всякъде в града и не знае нищо на първата или втората българска империя. Тази град има много история този период, но имам сам някакви памети на този период. И това е един пример. Но... Какво знаеш за цар Самуил? Един човек с много лошен живот. Той има толкова трудни неща, има проблеми с семейство го, как се казва, betrayals, предателства от синя и други. Около София в исторически музеи тук, кога има информация като това, тези места има някакви фактове. Факт. Основните факти. Да, но по принцип няма много информация на защо този човек, защо този места е важно. И по принцип, защо Самуил е интересен човек, защо Самуил има някакви уроци за нас от живота на този цар. Случва ли ти се в компания с българи да знаеш повече за историята ни от тях самите? Да, хората винаги се шокират от познанията ми, но аз отдавна се занимавам с това. Има и нещо друго. Начинът, по който се преподава история в България, с ученето на дати и факти наизуст, това не те вдъхновява да се учиш. Преди няколко години преподавах на ученици по история и им дадох да пишат есе на тема кои са най-големите геополитически проблеми на Първото българско царство и какви са приликите и различията с съвременна България. Така разсъждаваш не само в детайлите, но виждаш цялата картина. Можеш да сравняваш и анализираш. Това е моя начин на преподаване на история.
Това е църквата, на която е кръстена София. Странно е, че отвън не личи, но това е сградата, която говори толкова много за вашата столица. От римския период, през турското робство до днес. Фасадата не е кой знае какво, особено на фона на катедралата Александър Невски. Но вътре има такива невероятни неща. Много хора си мислят, че София е кръстена на статуята в центъра. Но истината е, че тази жена няма нищо общо с името. Просто съвпадение. София е кръстена на тази църква, която въплъщава Божия мъдрост. Когато дойде в България, знаеш ли, че това ще бъде твоя дом и че ще създадеш семейство тук? Стана постепенно. Тъй като съм обиколил много държави, можех да направя сравнение. Оценявам много хората, които живеят тук. Имам страхотна среда, невероятни приятели и когато хората ме попитат защо не се преместиш, време ти е за друго място. Аз им отговарям, че това, което съм постигнал тук, е незаменимо. Сега вече имам съпруга българка и моят дом и семейство са тук. Смятам, че България ми дава много, но аз също мога да дам на България. Най-малкото имате нужда от повече деца. Искам да бъда част от това общество и да помагам за неговото развитие. Аз като американец съм свикнал да възприемам всичко от римския период като изключително ценно. Виждал съм го само в музей. А тук мога да се разхождам из руините. И това за мен беше нещо невиждано. Но като започнах да опознавам този район, ми стана още по-интересно. Тук има останки от 6 век. Там имате джамия на 500 години, ротондата. Там пък е синагогата и църквата Света Неделя, заобиколени от модерни сгради и комунистически здания в сталински стил. Всичко това на едно място. Имате 6 век, 12, 14, 16, 20 и 21 век на такава малка площ. Пътувал съм много по света, но никъде не съм виждал такова историческо разнообразие на толкова малко място. Идваш от град като Вашингтон. Беше ли шок за теб животът в много по-малка столица като София? Тук съм забелязал, че връзките и средата са много важно нещо. Винаги опираш до тях. Много неща ми се случиха, защото познавам някого, който пък познава друг и ме препоръчва за определен проект. Хората са свързани по някакъв начин. Живеейки в град като Вашингтон, осъзнаваш, че ти там си никой. Отиваш на партии и хората те питат с какво се занимаваш, очакват да им отговориш, че работиш за този или онзи сенатор. Но ако кажеш, че си учител, просто не е същото. Възприемат те като личност през кариерата ти. А тук бях шокиран, когато още в първите месеци се запознах с невероятни хора, които работят по смислени проекти, които създават възможности и променят средата. Животът ми тук е по-смислен. Аз като чужденец тук съм привилегирован. И би било арогантно да обяснявам на българите в чужбина колко е хубаво тук и защо не се върнат. За мен всичко опира до това кой как разбира качеството на живот. Една от най-близките ми приятелки тук се омъжи за американец. Живяха в Чикаго дълго време, близо 12 години. Но се върнаха и живеят доста добре тук. Знам, че това е възможно. Но за да го направиш, трябва да имаш отворено съзнание. И очи да видиш това, което всъщност има значение. Ако искаш природа, хубава и чиста храна, това е мястото. Ако обаче по-важно за теб е да ходиш по перфектни тротуари, значи не си за тук. Въпрос на приоритети.